ретроградната интрарена хирургия вече тенденцията, разбира се, е да нараства много стръмно в сравнение с всички други методи. В последните две години средногодишно минават 1100-1200 пациента. Като общо в клиниката минават около 3700-800. Така че това на практика е около средно 4-5 лазера на ден. Целта на този курс е да се съберем с колеги като вас, млади колеги от цяла България, да видят как работим ние в Александровска болница и да мога да сверим деца вика часовника. От собствен опит съм научил, че винаги нещичко може да се вземе към къщи. Било добро, било лошо. Даже някой път лошото, като вземеш, е по-полезно, отколкото доброто. Защото доброто мога да прочетеш, нали? Така че този курс е много полезен според мен. Бих дошъл пак, даже щях да ви питам дали може в близкото бъдеще пак да дойда. Надявам се да пипна нещо, да поработя нещо, ще съм много благодарен. Само позитиви. Аз мога да кажа, само позитиви изчерпах.